Коя реплика беше? Просто възможността нещо се реализира, още е тук. Да. Дава им място, където могат да бъдат себе си, без да бъдат критикувани, съдени, без да бъдат оценявани по техните знания. Място, където всеки е равен със всеки и всеки ще бъде приемен с неговите идеи. Няма галерия в Бургас, дето ще каже с отворените. Идвайте тук да правите ученическа изложба. Няма значение, че програмирате и че не рисувате. Пък и другото е, че тук е много яко място, едно от нещата. Друго е, че всички познати, които имаме, знаят за това място. Идеята за самото събитие беше култивирана от нас, но целият екип на ММЦ стоя плътно зад нас във всяка една стъпка от изпълнението му. Дадени поле физическо, където може да го проведем, дадени емоционална подкрепа през целия път на преминаването през логистика, организация. И общо взето бяха с нас през всяка една стъпка от осъществяването на проекта, за което сме изключително благодарни. Много ми е приятно да помагам, защото чувствам като част от екипа и всъщност се срещам с много мои приятели, които също обичат доброволството и за мен е като една приятна социална среда. Мен самата. Младежкият център ми помогна да се отворя към обществото като човек, даде ми смелостта да вземам участие и гласът ми да бъде чут. Даде ми възможността да се срещна с едни от най-добрите си приятели и ми даде възможността да бъда един отворен, позитивен човек. Ние. Аз ще кажа запознанство. Дом. Мащабност, защото ММЦ обхваща супер много млади хора в Бургас и по някакъв начин ги обединява. Забава и иновативност, защото това е нещо, което не се е случило много в Бургас. Щастие.